Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Трансформиращи състезания. Където отново ще играем състезание, което е горе-долу 50 км. 47 и нещо беше. По цяло доста дълги състезания. Така че преди да започнем, настанете се удобно, защото това видео ще бъде дълго. Също така, ако желаете още трансформиращи състезания, шпете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане. Тук още от началото, видимо ще ни боли. Затова са ни предоставили тези линейки. Това ще бъде с троколи. Започвам горе-долу в началото. Което значи, че няма да има слипстрим чак толкова много. И тия отзад да се оправят. Не знам къде мога да видя километрите, но всеки момент ще ги разберем. Така, това изглежда, че няма да бъде чак толкова дълго, но ще бъде с троколи. Може би около 15 на минути, ако е с бавни и някакви ужасни. Или малко повече, като гледам терена. 21. Това изглежда като човек, който дава нещо на своя господар. Перфектно начало. Мисля, че 207 места. Айде сега това да бъде малко по-така. И гледате 2 секунди по-късно гърмя. Оле, тия линейки са бързи. Тая линейка вдига над 100. Оле боже. Оле боже, слипстрима го усещам. Усещам как започвам да спирам, защото километража го виждам как е нараснал. И мале, видяхте ли го тоя? Значи спирачката е най-добрият ми приятел. Първи трансформ. Султан Арес, аха. Добре. Явно няма да караме трол коли през цялото време. Адмирал. Щом не е Адмирал Стреч? Добре, до тук бих казал чудесно. Оле, това как хлъзга. Тук сега много хора ще излетят. Гледайте, караме с 300 почти. 200, 200 нещо. 300. Аз спирам предварително, че не ми се яде ограда. Не. Оле, не. Мистер Тейсти. Някой ще заминал тука. Смяна, не знам каква ще бъде смяната. Прекалено много съм се засилил. Такси. Няколко човека май заминаха. Смяна. Елиджи. Абе, то втория, що е с такси? What? Лагер. Ей, затова не се кара близо до нещо, когато се трансформираш. За да не бъдеш прекинат. Мали. Полицейски тюфлеци. Това е чекпоинт. Малко късно може би го видях. Не успях да го задържа. Моторетка. Тук трябва да карам рисковано, ако искам да наваксам. Мале, как се разминавам между всичките тия неща, не питайте. Оракъл. Не, колата не спира, колата не спира! Не успях да се ударя. Бих казал изключително чисто състезание до този момент. Макар и, нали, позицията ми да не е първа.
Outlaw. Сега ще набера жестоко. Добре, овладяхме го. Чино. Ау. Чино и завой. Оп, някой се е завъртял. През Венецията ли минаваме? Да. Holy Jesus, какъв е тоя гифт, бе? Майко мила, благодаря ти много за този огромен гифт. Не мога да чета обаче, понеже карам. А състезанието е изключително дълго, тайпам. Дарчо, благодаря ти много за гифта, братле. Ей, къде се заврях сега? Ей! Заради прочета името, братле. Виж, правя жертви. Но въпреки това успявам да се измъкна от тука. Добре. Нямаш как. Чата е по-важен от едно състезание. Трябваше да го прочета. Това дрифти много. И пак макар да се заврях там, не се ударих. Съвсем лекичко май само се докоснах. А къде е втория, бе? А, втория нещо е направил тука. Чакайте. Преди си взех пулка от това. Сега го взех идеално. Доминатор. Ой, то ме настигна. Дай. Не! Реджина. Ужас. Добре. Тук сме по-бързи от другите. Понеже взимаме Slipstream. Отново сме на таблото за секундичка. Газ. Еле, не бе! Сериозно ли? Оле, това не знам как завива обаче. Миксер. А не Цербер. Цербера ми е много по-добър от Цербера ти. Само да не излетим. От това се притеснявам аз. Добре, не излетяхме. Ой, това стезание ся, бе. Мале, как само моята класа удари така сръбчето. Изчакайте, братлете, изчакайте. Слип. Юмбъги. Моля те. Слип. Ей, не мога да се докопам до тях. Това са третия и втория. Ще кърв булствам явно. Джипки. Лен Столкари. Преполовихме. И то доста. Оп, единия замина. Въпреки това, джипчето му успява да набере. Мога да взимам Slipstream вече. По-бърз съм. Ей, стига сега някой, ако не се пребие. О, чайте да не съм аз. Мале, хората са ненормални, като гледам колко газ дават.
Нов лидер, дали бе? Ей, там стана охраната, трябва да се прецакат. Трети? Добре, знаеха откъде да минат. Не! Слипстрима не! Ще завърша четвърти! Финиш е точно зад завоя! Не! GG! Това беше супер близко! Бих казал много добро състезание, без грешки! Разликата ми е 4 секунди само от първия. И една от третия. Ей, много много близо бях. GG. Не чак толкова, колкото очаквах. 27. Е, 23, добре. Значи е норма. Ох, ама такива са... каква трол писта само. Олеле, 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 олеле. Ми братле, трябваше новия сезон пак. Така, айде. Ох, това колко хубаво звучи. Ох, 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 ох. Добре, имаме седма или нещо такова. Четвърта. Време е да се кача там. Тегляме. Ох, какъв хубав звук вади. Прекинаха жената. Мали. 30 FPS. Такова нещо не съм играл от времето на PlayStation 3. Толкова малко FPS. Той това много оказва влияние между другото на карането. Монитора ми е 240 Hz, пък аз виждам тука някакви 30 кадъра. Е, тука ся с... тая магистрала... Въй. Колко хора се оляха. Пита ли? Не си виждам колата, бе, маняци! Искам да се докопаме и до тая фантастична тука петорка или какво е, осмица. Добре, скъсявам, за да ги доближа. А така. Те са ми важните. Смяна. Спрънг бъфъл. Ей, от бордюра как колата ми зави сама обаче. Някой тука ще се дръмне в светофарите. Така, как се е заоформило? Май ще бъде близко състезание, сега ще видим. Ох, тия високи скорости не ми харесват. Добре, намалих тука. Перфектно изиграно бих казал. Пак тази седма позиция, бе. Пак ми е пред очите. Пак какво е? Електрическата. Дето не аз знам как се кара. Мале хората. Кое, какво стара, къде са сградите? Ехо, GTA. GTA лев да чат. Маеле! Раптора гаден. Едно време го харесвах. Откакто обаче го видях колко се върти и рязко спрях да го харесвам. Не
Също един се завъртя. Какво? Компютъра обаче изнемогва. Какви са тия глухи улички, бе? Аз да не играя криеница. Аз не знам картата ли да си гледам между другото или пътя. Ох. Това дърво леко го така. Дарко мена се лувка. Първия до сега е карал безпогрешно, доколкото виждам. Предината му е две улици. Добре бе, как тия хора успяват да спрат? Аз едва спирам да карам доста по-бавно от тях. Тук ми намирисва на нещо гнило. Има някакъв по-добър начин за спиране. Май. Мале, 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 колко много народ. Този не знам къде отиде. Още един се е завъртял. Първия се удари, първия се удари, първия се удари. Някъде и тука се е заковал. Добре. Намали доста преднината. Форстант, една от любимите ми коли. Оп, тука сега, който не знае. Който не знае, айде! Четвърти. Първите трима се настигнаха обаче. Той е стоп, леле, колко близо минах. Ето го третия и той нещо се е изпуснал. Кет. Мале, добре, че това бордюр не ме е. От това учащото. Полета тераса. Спектър. Не! Въй, как си знаех, че ще го чукна лекичко! Братлето ми дава слипстрим, който не е хубав тука на тия скокчета. Че ще вземе колата да отиде някъде, където не трябва. Много ме засилва. Ей, сега вече. Ай, лак, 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 лак. Заради лага се забавих. Лага ми забави колата. Дръж. Любимия ми чит. Какво? Мале, тази смяна ми изкара къла. Пак електрическата гадна кола. Първият отново е дръпнал жестоко напред. Панши. Някой се завъртя. Ето го. Нашия човек Бенджекс. Потринг сабре. От вие сега обаче ще си взимате слипстрим гадове такива. Ле-ле! Първия не го търсете, той е чак на Санди вече. Ах ти лудя.
Да, те си взимат Slipstream. Взимаха си Slipstream. Братлето, нашия човек гръмна в бензиностанцията. Съболезнования, братле. Внимавай. Конкуренцията е жестока тук обаче. Sunrise. Газ, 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 газ. Трябват някакви бабунки, които да пречат на останалите. Дай ми чекпоинта, бе. Мале, помислих, че не го взех и... има много хиени зад мен обаче, които чакат да ми вземат позицията. Много съм, много съм. Сайфър. Ей, пак ли няма да мога да се кача за мъничко? Искам подиума! Няма какво да объркат насам вече. Той пътя е лесен. Мхм. Първия даже е някъде пред финиша. Той не се вижда на картата, лошия. Майко, майко, майко. Много права, много права. Оп. Тук леко поднесе. Банши. Единственият начин на някой спойлера някъде да му се закачи. Няма къде. 96% вече. Ето го, това завърши, лудия. Завърши и втория, завърши и третия. Аз тук нямам текстури, завършвам и аз. GG, четвърто място. Това ще бъде дългичко. Това ще бъде дългичко. Ако има и чилият. God damn. 47 км. Ново най-дълго състезание. Да се прекръстим. Миналия път беше 43 км. Айде, чат. Започва се. Доста каране ни очаква. Караме внимателно. Да, както този казва, много шансове да фелнеш и да загубиш. Но трябва да бъдеш перфектен. Иначе такова нещо като победа няма да видиш. Аз започнах от 40 и не знам коя позиция. Няма да лъжа, това не беше предвидено.
но и още самото начало. Мале, добре, тука сейвнах. Ако това беше стара му направо, рейдж квит. Аре, да завивай, драфтър! Ох... Колите нещо... Стоя, пипам хендлинг. Много ме притесняват. Сблъсъци, сблъсъци. Чакам топ 5. Аз алфа. Това съм го карал. Добре, успях да се възвърна. От грешката в началото, която направих. Ама риска на слипстрима. Хем помага, хем пречи. Райден електрически. Трябва да внимавам. Кас! Мали колко бързо ускорява. Топ 10 съм, това е важното. Малко зад тяха, ама нищо. Бързо, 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 бързо. Не видях чекпоинта. Усетих се на време. И не успях да изгубя толкова. Две грешки до момента. Ей, ще ги броя направо, защото... Днес прекалено криво карам. Комет. Добре. Тук сега възможност за наваксване на тая права. Давай! Взими от мене 289. Така, дай, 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 дай. Колко ли хора ще вземат лошо завоя? Е, добре ли, аз тръгнах да спирам преди всички. Как така колата не успя да спре? Буквално видяхте кога набиха спирачки, аз набих много по-рано от тях. Слипстрима просто. Ебава работата. Добре, първият е много малко пред мене. Само спокойно. Първият е много малко пред мене. Напрежението е огромно, да, ама... Каква смяна са сложили, оп! Футото! Футото го изиграх много добре! И дръпнах няколко позиции напред! Още един се обърна! Още няколко човека! Ето, ето, не правя само аз грешки, то нормално! Всеки иска и се е пренавил! А и още повече, като не знаеш каква кола или превозно средство те очаква, и сега тази триколка. Един кърв бусти си до там. Или това, например, пясък. Футопак. Дай, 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 трябва да взем от тях. Първия и той се ударил някъде. Чакайте, че дрифтърските коли... И сега как ми дават слипстрим, спирам от тука, че... Няма да спра иначе. Някой тука тръгна лошо. Добре, двама се забиха. Дали ще се видя на подиума? Има още много, много, много чекпоинти. Преди това обаче да се случи. Вай, флаш. Е, този стълб колко ме предсака.
Що ми се спауна така пред очите, бе? Това с чупенето, където го махнаха на всеки да се появява. Е, аз взех най-много слипстрим, и няма да спре колата. Ей, затова по-добре без слипстрим. Много ми пречи, аз няма как да го изключа. Получавам го, искам или не искам. То хем да си зад някой, хем да не си зад някой. Отврат. Нищо. Има още три пъти по толкова. Караме и това си е. Трябва да гледам много мапа обаче. Да не объркам някой чекпоинт. Втория настигна първия. Трябва да взимам така завоите, че да не губя скорост. За да ги настигам лека по лека. Давай, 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 давай. Тук гледам, нещо е станало. Джестър. Кас. Мисля, че имаме пак пристанището. Ако имаме там, ще успея да наваксам. Мисля, защото знам как да ги взимам. Някой се е думнал. Ох! За една бройка щях и аз да го направя. Ето я групичката. Не бе! Идваме към богатия квартал. Тук и другите са се позабавили. Вектре, това е ужасно бързо. Оп, този за малко щеше да изпусне. Това го позабави, настигам го. Смяна. Ела, дай слипчето, братле. А, така. Добре, и четвъртия и петия са пред мен. Ох, той е знак. Тук взимаме завоя най-добре. Първия се удари! Първия се удари! Не бе! Тия NPC-та, какво правиха там? Имаме нов лидер. Тък му дръпна и нещо се случи. Поне не е чак толкова фатално да е. Пак си отворих устата, ще си избия зъбите след малко. Давай, е, тука ми е шанса. Тука ми е шанса да се поправя. Туризмо. Защо нямам слипстрим сега? Защо ми дава на завоите, но не и сега? Дрифт тампа. Бате, само аз заминах, Това е бати късмета. Само моята кола не успя да завие. Играта ме мрази днес. Казвам ви, играта ме мрази днес. Едно първо място нямам. Шести съм. Това просто не е истина. Нищо. Има още толкова. Успокоявам се.
Мария, дори първия не кара толкова перфектно. Толкова хора се блъскат. Още един се удари. Не, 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 разкарай се. Тая кола е отврат. Султанчето. Първия излезе на магистралата. Господин Став. Аз малко читнах. Така. Какво е това, бе? Някакво електрическо. Ох! Миличкото! Вестиар! Ей! Ако можехме сега да си помагаме, отколко голяма полза щеше да е. Но абсолютно никой не е в групичка с някой. Може би и сега, ако настигна четвъртия. Ей, зеления номер. На 62% сме. 12 минути състезание до момента. Опа, не, тука не. Кет! Как четвъртия настигна третия? И как този зад мене ме настигна мене? Ей, как ти върза, бе? Ако бях аз, щях да излетя, нали? Той го взе на пълна газ. Рискува. И не изпадна. Това как ми копира пътя, обаче. Аз минах по грешен път. Ей, тука на офроуда вече. Се надяваме някой някъде да сгафи. И слипстрима със сигурност ще окаже влияние. Ама пак, бе, казвам нещо лошо и веднага ми се случва на мене. Ама моменталически просто. Неон, електричка. Какво ще ни даде сега? Това няма една трол кола, бе. Първия нещо се е позабавил. Да, първия нещо се е позабавил. Разбирам от какво се е позабавил. От хлъзгане. Тук е много на късмет. Как ще се приземиш? Мотор, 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 мотор. Бестия. На къде е чекпоинта? Какви са тия ненормални си, бе? Маджима. Е, не. Е, не, маджимата сега няма тръгване от тука. Мале, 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 мале. Как ще сложа тази кола, бе? Помете с две. Добре, това вече е нещо друго. Това не се чупи.
А, колко много дръпнаха! Нямам думи. Нямам думи. Нямам думи просто. Изобщо не върви днес. Само моята кола така отскочи. Отново пак отскача. Пак се завърта. Какво се случва с колите ми днес? Не знам. Какво се случва с колите ми днес? Нищо, боря се до край. Давай, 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 ще се върнем някакси. Само на седми позиции, само на седми позиции ми върви. И някакви неща, които отскачат и аз нямам контрол върху тях. Добре, здравей, братле. Паланка. Тук за сега се караме с него. Останалите къде отидоха, един господ знае. Оле, това е много бързо. Оле, това е много бързо. Само гледайте километража какво прави. Само гледайте километража какво прави. Пак кометка. Малко повече спрях. Цел сигурност, че... Да, той скача като ненормален на пълна газ и си остава на пистата. Нови лидери. Виждам нови лидери. Това значи, че отпред става нещо. Ма то на той е офроуд. Добре, Холивуд, Холивуд. Аз така като рискувам, колата ми си заминава. Айде. Завъртя се и пак бе, и пак е пред мене бе. Въпреки че се завъртя с гръб, гледайте как кара. Аре, забий се. А! Какво стара бе, картата ми изчезна! Заби си, иначе. Седми съм и явно това ми е късметлиското число днес, какво да направя? По много нелеп начин си загубих позицията. С отскачането на офроуда там. Добре, това го взех перфектно. А то тук е финала. Еми гъга. Седма позиция. Мале, мале. Добре. Може да е много по-зле. Доволен съм. Джиджи. Доста се поизмъчих, както виждате, когато е безконтактно, дълго състезание си проличава кой може да кара и кой не.
На мен на последното състезание късметът ми беше малко отрицателен и за жалост не завърших на много добра позиция, но нищо, следващият път ще се реванширам. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!